да помена, това са така, без ред Володя Вълчев, Панайот Минев, Панайот от Бюджимисис, Мишо Коевчинов, Иван Ковачев, Андрей Иванов, Сашо Капричев, Данчо Богданов, Минчо Ляпчев, Снежина Емил Попгенчеви, Николай Николов. Те са пак също подозина, мисля. Хората, които вече наистина не можем да върнем и които бяха така след света на вулкана. И наистина ми е много болно това, което се случи и силно не само на мене. Затова бих искал нещо наистина да помолим за това.